Протеста на работещите в Център за спешна помощ Русе в момента е за евентуално нов конкурс за директор на центъра, проведен по всички правила и наредби, тъй като този, който беше проведен, не е проведен по правилата. Никой от колектива няма нищо против и двамата кандидати. Това са наши лекари, които работят тук от създаването на центъра. Това са едни от най-добрите ни професионалисти в медицината. И двете са заемали ръководни длъжности, като отговорник филиали, доктор Дикова в филиал Бяла, доктор Маринова в Русе. И така, другите ни искания са най-после желаният 7-часов работен ден да се осъществи. Това вече благодарение на директора, който е в момента, е казано направо готово с оценки на длъжностите от трудова инспекция, разработени примерни графици на колегите, на екипите. И чакахме много дълго време този момент. Останахме единствени в цялата страна, ние на 8-часов работен ден. В момента се дава възможност да се работи, нали, по-свободно. И просто има диалог, а има ли диалог, нещата стават. За първи път с такава цифра ни се увеличиха заплатите. И въпреки всичко, нашите заплати остават едни от най-низките в страната. За 7 часов е работен ден. Нали, не може в цялата страна да работят на 8 часа, при нас да ни кажат, че няма как, не може. Подготвили сме си заявления за предизвестия за по член 326 алинея 2 от Кодекса на труда. Едномесечно предизвестие за прекратяване на трудовите ни договори. Една част от хората днеска сме тук, вече разбрахте повода. Друга част са на вторите и на третите си работни места, а третата част изобщо не смеят да се покажат пред камерите. Така, спрямо двете кандидатури, познаваме ги и двете, нищо лошо няма да кажем нито за единия, нито за другия кандидат. Просто в момента заставаме за доктор Дикова поред причини. Значи, тя е една от нас, застана зад нашите искания, виждания, просто живее с нашата болка, с нашите проблеми, докато доктор Маринова, прекрасен човек, прекрасен специалист, но в годините беше много далеч от нас и от нашите проблеми. Просто с нея нямаме въобще някаква допирна точка по какъвто и да било проблем. Било за униформа, било за работно време, било за нещо друго. Просто тя е много далеч от нас. В лицето на доктор Дикова виждаме човека, който може да науправлява. Всъщност ние не търсим кой да науправлява. Ние искаме човек, който да наръководи, човек, който да живее с нашите болки и проблеми и да се бори заедно с нас. Сега, да речем, да допуснем, че вашия протест няма успех и доктор Маринова остане на поста. Как си представяте, че ще работите? Затъваме. Просто от ден на ден затъваме. Нямаме хора. Линейките са стари и просто службата отива на кино. Може да не е точната дума, просто ние искаме съвсем спокойно да работим, да ни оставят да се упражняваме професията достойно, да ни пречат, напротив, да ни помагат. Затова сме тук и затова искаме човек, който наистина да бъде с нас. До сега в годините зададохте въпрос, защо доктор Бахчеванова не е ръководила. Нямахме нищо против, но ние нямаме право и на гласност. Никой не смее да каже истината и никой не смее да застане тук. Искаме ние сами да се изберем съвсем демократично, кой да ни ръководи, казвам, не да ни управлява. Да ни не пречат, защото сме видяли, че за един месец направихме крачка напред. Не сме вписали срок, в който да се случат нещата, но вероятно до 10 дни. Ако няма някакъв обратен резултат, тогава ще се вземат мерките. От наша страна ще се пуснат предизвестия.
Протеста, да, но не е против доктор Маринова. Тоест всички началници вие ги подкрепяте? Да. Няма значение кой ще бъде? Да. И като човек, и като лекар я подкрепям. Отделно тя си спечелила конкурса, място с конкурс. Не е спусната нито с парашют.